международно състезание за Купа Елит. Представени участващите в група Б. Елизабет Лио, Белгия. Елин Майкъл, Кипър. Светелина Стоянова, България. Антония Кирилова, Чехия. Елизабета Назаренкова, Русия. Мария Катева, България. Натали Кърдинкова, Чехия. Анастасия Кесе, България. Ева Стойкова, България. Франциска Джонс, Великобритания. Барбара Силио, Катарсия. Юлей Макрой, Южна Африка. И Ария Елкатин, Египет. Пожелавам на всички участнички късмет. I wish to all of you just good luck.